че ще има промени. Първият съдийски сигнал е даден от Станислав Тодоров. Срещата за вас ще коментира Тодор Георгиев. Надявам се, че ще бъде приятно в следващите 90 игрови минути и за неутралните зрители, и за тези, които подкрепят един от двата отбора. Шанс за Дилан Мертенс да пробва удар. Не, прави го Токо. Много добро спасяване. Добавка и 1-0 за Ботев. Има засада обаче. Ето това бе един красив момент за Ботев Пловдив. Много добре бе върната топката и от границата на наказателното поле. Изстрела, който упражни Емануел Токо, си заслужаваше. След това засада обаче на Антуан Барлан. Още в началото комбинацията Неделев към Маркиниус също бе едно добро хрумване. Удара и спасяването се на ръка, което завърши с това, че топката срещне градата. Въпросът е, че сега ще разберем дали в крайна сметка Барлан не е в редовна позиция. Този жест е абсолютно красноречив в това нещо. И повторенията в случая, когато говорим за съдиите, разбира се, ВАР ще бъде от много сериозна помощ, за да се определи всичко дали е редовно и всъщност дали Ботев няма да поведе с този гол на Антуан Барлан, който ако трябва да използваме тази пауза и бъдем откровени, то Барлан трябва да почне да вкара доста повече. Това е гол и Ботев повежда. Ботев повежда след една много добра акция от страна на канарчетата след корнера. Добрата комбинация Тодор Неделев и Маркиниус. Бразилецът успя да подаде топката в наказателното поле след това. Удара от страна на Мануел Токо бе достатъчно опасен, за да стигне топката и до Антуан Барлан, който вече може спокойно да се зарадва. Отново имаме възможност да се насладим на тази жълто-черна атака. Добро бе спасяването на Янко Георгиев. Трябва да му признаем, че направи максимално за канарчетата, но сега е доста по-ясно. Да, Рабей. Далечен удар на Рабей. Спасяване от страна Георгиев. Много сериозна дистанция, но това не отнема от качеството на удара. Реда Рабей обича да пробва, когато има достатъчно пространство, коридор, който да намери, за да направи така, че да е малко по-опасно за Протоско село. И ако бъдат достатъчно мъдри, ще изиграят тази ситуация комбинативно. Не го направиха и затова се стига до този неточен удар и край на надеждите за Царско село да изравни резултата конкретно в това положение. Добро подаване на Тодор Неделев направо изящно. Там ще има ли гол? Не, пропуск на Пако на Те. Много добра възможност за Ботев Пловдив. Просто виртуозно подаване от страна на Тодор Неделев. След това отиграването на Антуан Барлан също изглежда оптимално. Много на време бе пусната топката към Барлан. Там и Янко Георгиев бе на време, за да скъси ъгъла, да бъде достатъчно близо до Антуан Барлан, за да реагира Пако Нате в опита си да засече топката във вратата. Не бе толкова прецизен. Може би просто и скоростта, с която се втурна към тази топка и съответно шпагата, с който влезе, му попречиха да я прати от толкова близко разстояние. Отново да пробие. Какво ще измисли Токо? Маркиниус завършва. Маркиниус, това не е гол. Нова чудесна намеса от страна на Янко Георгиев. Наистина аплодисменти за неговото представяне, защото той има много, много работа за вършене в тази вечер. Подаването бе чудесно. Завъртането от страна Маркиниус също. Трябва да откроим просто намесата на Янко Георгиев. Неговия опит не присъща. Удар на Тодор Неделев и отново Янко Георгиев се справя. Пореден изстрел към вратата на Янко Георгиев.
и още едно чудесно спасяване от негова страна. Тодор Неделев за пореден път бе на точното място, за да играе с топката в хода на атаката за Ботев. В случая реши сам да завършва, защото имаше опцията, имаше достатъчно време за Царско село, защото това е една добра възможност за Царете. Удари един на един. Няма да се зарадва Лъчезар Балтанов. Царско село успява да изравни. Наистина чудесно бе това. Получава и заслужени аплодисменти, защото си свърши работата. А Лъчезар Балтанов тук в Коматево е един от големите любимци. Толкова дълго време бе водеща фигура за Ботев Пловдив, така че няма друга опция от това. Просто феновете да се зарадват на неговата игра. Един на един Царско село успява в този момент, действително от една добра ситуация, да изравни резултата. Не си свършиха работата там персонално, ако трябва да говорим. И Антуан Баруан бе близо, можеше да покрие много по-добре. Лъчезар Балтанов, Редара бе и също бе близо до десетката на Царско село, който успява да изравни резултата, така че срещата ще стане къде-къде по-интересна и двоостра с този гол. Още сериозни опасности. Шанс за Ботев и Греда. Още един удар. Няма да стигнат. Все пак Ботев продължава да тормози. Отбраната много бързи подавания отново за Ботев. Пак на те не се разбраха. Дилан Мертен стреля право в ръцете на Янко Георгиев. Много добра комбинативност от Ботев и в този момент. Не се разбраха оптимално. Ще видите точно тук. Пако Нате и Антуан Баруан. Очакваше Пако Нате може би веднага да получи топката, без да има докосване от Баруан. Но пък Ботев стигна до удар, макар и твърде слаб за стандартите на Яко Георгиев, за да може да бъде. И той бърка. Много остро влизане. Маркиниус открадва топката. Може и да стреля. Няма много други опции. Право в ръцете на Янко Георгиев. Не малко спасяване от страна Янко Георгиев през първото полувреме. Стартира и второто с такава. По-рутинна, разбира се. Но пък и тези ситуации трябва да бъдат отразявани. Пространство пред Лукас Диас. Темпото отново е високо и в началото на второто полувреме. Подаване към Милчо Ангелов. Може да стреля Милчо Ангелов. Спасяване с една ръка от страна Георги Аргилашки. Ето това бе една хубава контратака за Царско село. Запази позицията си Георги Аргилашки и с една ръка успя да отрази. Топката някак стигна до Милчо Ангелов, до левия му крак, за да упражни един силен удар. Но пък добре покрил бе ъгъла си Георги Аргилашки, така че стабилно успя да отрази този удар. Конате шанс за Ботев Пловдив. Подаване Токо Греда. Още една хубава атака от страна на Ботев Пловдив. Директно се скара и всъщност очаква много повече от като подкрепа всъщност Янко Георгиев от Никола Колев, защото точно в тази зона, в която се оказа и Емануел Токо, трябваше да има дефанзивен полузащитник, който да предотврати този пас. Много свободно пространство, което завърши с удар в Гредата. Отново Ботев Пловдив трябва да съжалява, че не успява да отбележи гол. Защото тези са през първото по време. Тодор Неделев решава да стреля. Спасява отново на Георгиев. Размина се Джеймс Етуо с това да... През първото по време. Тодор Неделев решава да стреля. Спасява отново на Георгиев. Размина се Джеймс Етуо с това да... Много от срещите говорим за равностойни минути и шанс пред Царско село. Не до там силен удар. Така че Гаруан. Удар на Маркиниус. Много опасен и отново Янко Георгиев на висота. Пореден корнер ще видим за Ботев Пловдив. Този път Редара Бей ще действа бързо към Тодор Неделев. Така че ще има опасност отново пред вратата на Янко Георгиев. Редара Бей стреля сам и отново Янко Георгиев успява някакси да спаси. Много близо бе и Антуан Баруан до това да засече топката. Не съм убеден дали успя все пак да го направи. Едно е сигурно, не го направи достатъчно, всъщност изобщо не го направи. От това повторение си личи. Но някак си Янко Георгиев отново с една ръка успява да спаси отново Неделев. Топка за Димитър Тонев и това по чудо отново не е гол. Нямаше засада. Още един сериозен пропуск на Ботев Пловдив и още един случай, в който Янко Георгиев просто е в
върхова форма. Мисля, че нямаше засада още в реално време, но така или иначе топката срещна градата няма и в тази ситуация Ботев Пловдив да стигне до гол преднина. Контратака за Тодор Неделев. Ботев Пловдив ще продължи с своя стил. Маркинио, шанс за Ботев Пловдив да стигне до победата. Гол за Ботев. 90-та минута. Редара бей бележи. Ето това бе една бърза атака за Ботев Пловдив. Асистенция за Маркиниус и ето че крайна сметка Ботев Пловдив се докосва до трите точки в този сблъсък. Много ситуации успя да създаде Ботев Пловдив. И макар и късно в тази среща, стига до този ценен втори гол, за да бъде по-близо до победата и да приключи тази футболна 2021 с успех срещу един кораб отбор на Царско село днес. Има време, разбира се, не може да бъдем до край категорични, че това ще бъде победа за Ботев, но канарчетата са адски близо. Много радост за феновете по трибуните. Отново Ботев се справя. И последният съдийски сигнал е даден. Ботев Пловдив стига до много ценен успех срещу състава на Царско село. Много радост.